скъпа. Още малко. Напъвай. Още малко. Още малко. Още малко. Напъвай. Момиче. Момиче. Моля те, майко. Позволи ми да я видя. Жено, не дей! Какво правиш? Мами, поне веднъж да я поддържа. Само веднъж. Поне веднъж. Позор! Позор за нашето семейство! Татко, моля те! Не! Татко, моля те! Не! Не! Не дей, Катерина! Така е по-добре за нея, Катерина! Така е по-добре за нея! Моля те! Не, мама! Остави я! Остави я, Катерина! Мама, моля те! I had a baby out of wedlock. Shame. Betsy, you die tonight. No, Mama! No! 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 You killed them. My entire family. Just to get back at me for running. Whatever you do to escape Klaus, he will get his vengeance. On your friends, your family, on anyone that you ever loved.